Това задълбочаване на сътрудничеството ще бъде на фона на рамката от 10 години, което ние с Съединените щати ще подпишем в съвсем скоро време, като сътрудничество в сферата на отбраната. Това е полезно и за националната ни сигурност, с оглед на събитията в региона и в близост до нашата граница и с оглед на конфронтацията в Егейско море между Турция и Гърция, каза още министърът на отбраната. Тук няма идеологии, няма русофили, русофоби, американофили, има прагматичен български интерес. Виждате ситуацията между Турция и Гърция, когато НАТО и Европейския съюз в много отношения са свързани ръце да се намесят по-категорично. Тази гледна точка развитието на политика в отбраната и сигурността в двустранен план са изключително важни. Началникът на отбраната, адмирал Емил Евтимов, коментира, че със съвместната охрана на небето ни с американските пилоти дава възможност да се увеличи налета на българските летци. Идеята е да имаме по-тясно сътрудничество с ВВС на щатите за съвместен Air Policing, за преминаване на военновъздушните сили на нов менеджмент във връзка с експлоатацията на F-16 за България и постепенното му овладяване. Така че ние ще продължим в тая връзка да търсим двоен ефект. Придобиваме опит за менеджиране и експлоатация на F-16 в България, съместен Air Policing, поддръжка на миговите с цел дигане на лета на летците.